честа. BTV Lady. Земя на честа. Всеки делник от 14.30. Изкушение по BTV Lady. Изкушение всеки уикенд от 22 часа. Да обичаш, да вярваш, да направиш това, което е редно. И да отмъстиш. Така се получава, когато паднеш от високо. Не знаеш къде си. Ще си разчистя сметките с всеки. Тези пръстени са като куршуми за теб. Каквото и да става, няма да свалим тези пръстени. Север и юг. Не пропускайте всяка делнична вечер от 21.30 по BTV Lady и на Voyo.bg. Този, който обича истински, е готов да жертва всичко, дори любовта си. Синко, ти я изгони от дома ни. Аз приех да отида в Скотланд Ярд. Майка ви се бореше за живота си, а вие двамата сте продали къщата. Не пропускайте светлината на моя живот. Всеки делничен ден от 23 часа по BTV Lady. Нишките на съдбата по BTV Lady. Нишките на съдбата всеки уикенд от 13 часа. Гледайте четвърти сезон на Малки сладки лъшкини. Ария, знаеш ли кой го е направил? Къде е А? Искам да обясня всичко, но не мога. Момичета, дневникът нали го няма? Всеки делник от 18.30 по BTV Lady. BTV Lady.